Шефе, трябва да ми дадеш пари. Майка умрят, аз заминавам за България. Ай, стига, бе. Какво стига, бе? Ти знае колко пъти убити, бе? Колко пъти убих, бе? За 9 дена 3 пъти уби, бе. Дали? Този път обърках, татко умря. Хубаво. Дай тогава, скажи на баща да ми се обади дали е вярно. Пак ме излагаха. Пак ме докараха на работа. Той е... Дъжд заваля целия, съм подгизнал. Ние ромите не обичаме водата. Ужас! Според вас по-агресивни ли са татуираните хора? На 14 години бях, тук една точка ми направиха, не знам дали се вижда. После фанах пяс, откачих по бърка града.